Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация за това какво ни чака през следващите месеци по отношение на цените на горивата. Тема, която много удобна стана и приятна на политиците, откъдето така се надпреварват кой какво предложение дава и сколко да намали цената на горивата. Здравейте, добре дошли. Здравейте на вас и зрителите на Нова Нюс. Но преди да стигнем до коментара на това, което чуваме от политиците като законови предложения за промени, ми кажете цените на къде тръгват? Мене все ми се иска, като влезем в такива студия, да коментираме пазарните принципи, а не това, което говорят политиците, защото те наистина, както казахте, вие се надпреварват, особено с оглед на факта, че може би идват нови избори да дават и може би сме в предизборна кампания. Не така е, така е. Пазара, това, което говори, е общо взето едни фактори, които говорят така и за двете посоки, за нагоре и надолу по отношение на суровия петрол. Страги са ги пазарите от рецесия, страги е пазарите от това, че нещата в Китай не вървят добре, това натиска цената на суровия петрол надолу. От друга страна, всички очакват и да видим какво ще се случи на 5 декември, на 5 февруари, когато ще влезе наистина в сила ембаргото върху руските продукти. В момента в Европа се купува сериозно количество руски нефт, компаниите се запасяват. Даже гледах онзи ден едни цифри, така че вноса на руски нефт е нараснал с 50% спрямо последното 3 месече. Но пък има и други проблеми. Има недостиг на дизел в Европа, което дига цената нагоре. Това го виждаме и на нашите колонки. Цената, разликата между бензина и дизел е 30 стотинки горе-долу. Това ще продължава ли да се случва, повишаването на цената на дизела у нас? Ами зависи какво ще се случи в Европа. Още активният отоплителен сезон не е започнал. Цената на природния газ също се стабилизира, което е важно, защото ако тя тръгне нагоре, заместващото гориво е нафтата, дизела. И ако тя ново литне или нещо се случи с природния газ, цената на дизела също ще се повлия от този фактор. Добре, понеже изброихте много фактори, които са извън нашата страна, искам да ги преведем тук у нас. Какво означават тези числа и изобщо тези пазари като движение за цените, които ние ще наблюдаваме през следващите 2-3 месеца в България като цени на горивата по бензиностанции? Ако петрола се задържи нагоре-долу настоящите нива около 93-96-7 долара, горе-долу цените би трябвало да останат на тези нива. По отношение на бензина сигурност, по отношение на дизела, трудно някой може да каже. Със сигурност очакване достиг на дизел да стане по-голям. В Германия вече има така количество, които липсват. Това означава известна разлика, по-скъп дизел, може би през следващите месеци. С пропан-бутана също е възможно да се случи подобно нещо, но не в такива колко граници. Колко по-скъп дизел, пак да кажем? В рамките, които се виждат и в момента, но нека да кажем, цените ни в сравнение с тези в Европейския съюз са много добри. Пак ви връщам, с колко ще скочи, с колко стотинки да очакваме повишаване на дизела? Много трудно може да се каже и може изобщо да го няма. Нека видим как тръгне отоплителния сезон. Още е топло, навън е 20 градуса. Но няма да говорим за левче отгоре, ще говорим 30-50 стотинки в тази диапазон. Не, разбира се, но пък има така административни неща, които се случват в България. Вчера погледнах новия закон за изменение и допълнение на закона за енергията в възобновяеми източници. Там се транспонира една европейска директива, в която се изисква ново поколение биодизел. И това, разбира се, и биоетанол. И това, разбира се, може да оскъпи също дизела с известна сума. Може би в рамките на няколко стотинки. Това са изискванията на зелената сделка. Ние няма как да не ги прилагаме в България. Те са малко странни в този труден икономически момент. Но това е положение. Отказа ли се Европа от увеличаването на акцизите? Защото, пак повдигам тази тема, и предишния път я коментирахме, като ни гостувахте. Правят прогнози някои експерти, че от януари нататък много ще скочат цените на горивата, именно заради акцизите. Така ли е? Може ли да се стигне до 6 лева за литър гориво? Не. Към този момент не може да се стигне. Акцизите все още ще се останат на тези нива. Няма така разбирателство между държавите членки. Но пък от 2025-та, края, началото на 2026-та, комисията въведе търговия с квоти емисии по отношение на транспортните горива. И там какво ще стане вече е доста сериозен въпрос, защото ако се въведат същите цени, каквито са за въглищните централи, например, там ще има сериозно поскъпване на горивата. И това е текст, който в момента се приема и почти сигурно ще бъде прият, защото той се приема с квалифицирано мнозинство. Какво значи доста сериозно поскъпване? Чисто психически, като нагласа да имаме. Това, което бяхме направили като изчисление преди около година на базата на тогавашните квоти емисии при въглищните централи, говорим за 70-80 стотинки на литър.
Не е малко хич. Не, хич не е малко, но това е идеята, която Европейската комисия вижда за развитието на Европа. Тя минава без много-много фосилни горива. И казвате, че почти сигурно ще мине това нещо и ще се случи. Да, защото за разлика от акциза, където е необходимо единодушие на всички държави членки, по отношение на тази търговия квота и търговия с емисии, е необходимо квалифицирано мнозинство. Доста държави от Централна и Източна Европа са против. Но, за съжаление, техните гласове не стигат, за да спрат подобно решение. Това като период, в който ще се вземе това решение, имаме ли представа? Кога ще се случи? В момента текстовете се обсъждат на ниво комисия, парламент и съвет на Европейския съюз. Това ще означава в рамките на следващите няколко месеца. Да се случи това нещо и оттам да скочат горивата да. С 70 стотинки. Да. И у нас. Пак казвам, това е решение, което се взима далече тук и ние нищо не можем да направим. И това е новината, която ни чака вероятно от Европа. Така и нещата ще продължат да вървят в тази насока. Има нова директива за биогоривата, която дава още по-неизпълними цели. Освен неизпълними, разбира се, те са и доста скъпи. Това е, за съжаление, посоката, в която върви Европейски съюз. Дали това е в полза на всички нас, вече е съвсем отделен въпрос. И в този ред на мисли, какво могат да направят тук политиците у нас? Има ли как да лавираме тези цени, тези 70 стотинки отгоре, ако направим ние на национално ниво, на национално законодателство промени? Ето, ГЕРБ обещава над левче отстъпка за литър бензин. Законопроектът предвижда допълнително облагане не само на бургаската рафинерия, но и на Лукойл Бенелюкс или Таско. Същевременно, тук съм си отворила и какво предлагат от Продължаваме промяната. Проект за ниски цени на горивата за гражданите, който е за прилагане на дерогацията за внос на руски и суров петрол, с което да бъдат намалени цените на горивата на българския пазар. Тези предложения на практика могат ли да омекотят, облекчат тези промени от Европа? Започнах от там, че е хубаво да коментираме пазарни принципи. За съжаление, така всички беше. Тези предложения са непазарни. От тук нататък, каквото реши държавата, ние ще го изпълним. Ако има средства, които да бъдат давани под формата на помощ, както с 25 стотинки в момента, то ние ще ги раздаваме и няма наистина нищо против. Ние сме законопослушни компании, ще изпълним това, което бъде прието като закон. Но без да има средства в бюджета, за да могат те да бъдат предоставени на хората, нещата никак няма да се случат. Тоест и двете предложения ви се струват неадекватни, нереалистични, неработещи? Предложенията са непазарни и нека не казваме, че са неработещи, но имат неща, които трябва да бъдат изгладени. Възможно е да се направи, надяваме се и ние да участваме в тези процеси. Ще направим всичко възможно, те да се случат. Но един пример ще ви дам. Ако помощта бъде в рамките на 1 лев, например, ние в момента раздаваме по 25 стотинки и дори големите вериги бензиностанции изключително трудно се справят, защото това са пари, които дават предварително. Ако, след това, нали, стане, им се връщат? Точно така, но това са оборотни средства, които им се взимат де-факто от оборотните средства. И да кажем, ако те са били 1 милион, с това предложение ще бъдат 4 милиона на обекта. Може би и повече, защото в предложението на ГЕРБ, например, са включени и лица, които и фирмите. Да. Тоест тези пари ние трябва да ги извадим преди да ги дадем. Това е нещо, което ще блокира механизма още в първите две седмици. Просто защото компаниите няма да имат пари. Говорим за големите компании, малките бензиностанции. Някой вас питали ви? Някой питали компаниите, когато се предлагат такива законови промени? Когато се разработи мярката 25 стотинки, ние бяхме консултирани, за да може всеки един детайл да бъде уточнен и нещата да работят. В момента нито една от политическите сили не се е консултирала с нас по текстовете, които са предложени. А трябва ли според вас? Според мен, за да работи каквото и да е било в една държава, кооперацията между администрацията, политическите сили и бизнеса трябва да бъде на ниво, за да може това, което ще излезе като от проект, като решение, да бъде приложимо, качествено и да може да се направи без проблем за всички и да бъде полезно за гражданите. Имам още един въпрос, понеже споменахте отстъпката от 25 стотинки на литър гориво. Имате данните от НАП. Какво е положението? Аз ви питам за вашата равносметка за тази мярка. Накратко данните, 130 милиона и 700 хиляди към вчера са изразходвани. Това означава, и това сме си говорили преди във вашето студио, че вероятно мярката ще приключи в края на месеца. Равносметката за нас е, че това не създаде особени защото проблеми за нас. Защото няма пари ли? Извинявайте.
Ами 150 милиона са предвидени. Горе-долу по около милион на ден е това, което се харчи. И до края на ноември смятате, че тези пари ще свършат на практика? Абсолютно, те ще свършат. Може би ще има за 1-2 дни от декември, но най-вероятно мярката ще бъде прекратена на 30 ноември, но все пак това е решение, което ще се вземе най-вероятно от Националната агенция за приходите. Нашата равносметка е, че мярката работеше, не създаде проблеми за нас, защото беше обсъждана с бизнеса, както казахме. А мисля, че и самите хора така не остават недоволни от това, че за един резервуар им се връщат между 10 и 12 лева, зависимост от това какъв е, каква е големината на резервуар. Мярката е по-скоро полезна според нас. А докъде стигнаха, имахте сигнали за това, че се правят машинации през тази мярка? Разбира се, че има някакви дребни детайли, но мисля, че в цялостно тя се приложи доста добре. Големият проблем с тази мярка, мисля, че от Министерството на финансите оказаха, не са толкова измамите, които те случат, те наистина са много малко, а факта, че е получено писмо от Европейската комисия, че тя противоречи на европейското законодателство, защото е дискриминационно и се прилага само за български автомобили. Mm-hmm. Между другото, това е нещо, което и в сегашните проекти на решения и на законопроекти не е предвидено от страна на политическите партии. Тоест, ако тази мярка продължи да се прилага, тя ще трябва да се прилага за всички, които идват да зареждат България. Не си представяте какво ще настане в този момент. Тази мярка ще трябва да си разшири обхвата и няма да бъде само към физически лица, но и към юридически. Точно така. Това означава и чуждестранни юридически лица. Това означава, че по граничните обекти, например, ще бъде доста трудно да се, да се зареждат, да се обслужват, тъй като ще има голям наплив от други страни от Европейския съюз, например Румъния и Гърция, където цените на горивата са доста по-високи от нашите. Между другото, ние продължаваме да сме с най-ниските цени на горивата и си представете, ако тази мярка, тя трябва да бъде отворена за други други граждани от други държави членки, защото такова е изискването на комисията, какво ще настане на граничните обекти. Аз се чудя колко справедлива е тази мярка? Със сигурност... Защото тук обяснението на политиците е тези с скъпите автомобили, те не зареждат обикновено гориво, те зареждат примерно скъп дизел. Това е въпрос, който коментирахме още при създаването на 25-те стотинки. Това е по-скоро въпрос, който трябва да отговорят Министерството на финансите, може би и Социалното министерство. И ние тогава предложихме друг начин за компенсиране на хората. Между другото и сега може би не е лошо той да бъде обсъден. Дали ще бъде чрез ваучери, дали ще бъде чрез карти, на които да бъдат така давани определени средства на хората, които наистина имат нужда. Но ако бъдем откровени, тогава наистина много се бързаше, за да бъде приета тази мярка. И в този ред на мисли, тези така други начини за целево компенсиране не им беше обърнато толкова голямо внимание. Може би наистина това е по-правилният вариант. Но пак казвам, това е решение, което не зависи от нас, зависи от политиците, зависи от държавата. От този разговор да ви кажа честно, аз запомних, че ни чака повишаване на цените на горивата заради решение на Европа, което ще ни доведе 70 стотинки по-скъпо гориво по бензиностанциите. Права ли съм, ми кажете, от след около година, да, след около година това ще се случи. За момента нека по-скоро се надяваме на едни такива цени, каквито виждаме в момента. За бензина съм почти убеден, че ще бъде така. За дизела, нека да изчакаме отоплителния сезон. Но пак гледам цените, които са показани от Европейската комисия. Там исках да ви върна на пазарите. Все пак тези 70 стотинки не могат ли да станат по-малко, ако пазарите отговарят с други цени, въпреки решението на Европа? В смисъл? В смисъл, ако на пазарите световните цените са ниски, ниски да бъдат и цените на горивата в държавите съответно. Това е бил винаги основният принцип, по който трябва да работи пазара. И той работи по този начин. Той просто работи по този начин. Ние виждаме и в справките, които са пред мен от Европейската комисия, държавата ни е с най-низките цени в Европейския съюз, по-низки дори от Полша и от Унгария. Ох, това винаги се дава за пример, ама тук стои един насрещен аргумент за доходите на хората в България. За съжаление, това е въпрос не към търговците на горива. Просто го давам като аргумент. Понеже да, изглеждаме и е факт ниски цени, обаче те не са ниски за хората в България, понеже доходите им са доста по-ниски от останалите европейски държави. Избрали сме път в Европа, в Европейския съюз, на отворения пазар. Това са правилата, които, за съжаление, може би, а може би не, важат в този случай. Пазарни принципи, ние нищо не можем да направим. Това е както с брашното, с солиото и всички Бенчев. Други. Благодаря ви много. А сега продължаваме с поглед към Здравното министерство. Брифинг на здравния министър Меджидиев по повод липсващите лекарства. Да чуем. Днес се учреди специализиран съвет по контрол на лекарствоснабдяването, в който участват
представители на Министерство на здравеопазването, представители на Националния съвет по цени и реимбурсиране, търговците на едро, търговци на дребно, аптечна мрежа, въобще от всички сектори на фармацевтичната промишленост.